Всяка година служителите на Общинското предприятие устойчиви дейности и проекти грижливо и старателно залесяват и засаждат цветя в централната градска част и градски парк Свети Георги. Зацветяването е на два етапа – есенопролетно пролетно и лятно. 47 000 е бройката на двогодишните растения на произведения разсад през есенопролетния пролетния сезон. Тогава са засадени 19 000 растения от красивите видове Минушка незабравка, паричка, селене, карамфил в градския парк и 15 000 в централна градска част. За летния период са произведени 40 000 стръка и отново в тези градски територии са засадени 28 000 от едногодишните видове бегония, петуния, колеос и други. 170 броя широколисни дървета от видовете бреза, китайски мехурник, липа, гинко билоба, шестил и пауловния, както и 15-те голисни вида ела, бор и кедър ще красят булеварди и пространства и ще се грижат за екологичния баланс и природа.